Здравейте хора, аз съм Врацов БГ и днес снимаме клип на Майнкрафт. Съжалявам, че толкова късно го снимам от последния клип, но просто нямах време. Фантазията ми се беше развалила, трябваше да оправям. И затова сега ще направя чисто нов сървър, за да не кажете, че съм някакъв, нали, читър. Вижте на оцеляване, без тук нищо такова, без бонусите и такива, и да създаваме сървър. Сега какво ще напуснем? Викам, много бавно зарежда. Нали, колко ми си то терен? Където да съм? Не накрая. Къде съм? Вижте какво става тук, мая. Жеронимо! Пак ли съм тук? Пак ще правим Жеронимо. Този път съм под водата. Какво гюше? Вижте какво става. Тук е един, тук по-големия. Вау, има дори тук. Трябва сега да намерим дърветата. Ма тази вода там изира. Вижте. Сега онази вода извира някъде от онази пещера. Това извира горе. Значи, целта ни е да намерим къде има дърво. Добре, да спи в вълна, но спри да тичеш. Чакай, имам идея. Ела тук дър. Давай, сега ще се спра. Е мраза. Ама това си е такова, просто няма го спирам, защото бавя само времето за снимане на клип. Чайте, го изхвърля. Довиждане! Зоната! Yes! Ти си още тук. Така ли? Айде сега да умреш. Какво ли бе? Най-накрая ракета. Айде сега някоя да убие. Там видях бамбук. Супер е притежан. Так може си го разпространим да си направим ферма от бамбук. Това е супер. Ето го взем това. Под дори. Айде, съжалявам, че трябва да видя твоите тюбия. Там видях дърво. Трябва да отидем да го вземем. Дори кол видях тук. Ето го. Ако не го виждате. Тя ще продължи. Ето го кола. Така първата ни да оберем клоната е да отидем за дърво. Катерим се като някакъв като майстор на катеренето. Катерим се, защото ние сме майстори. Ние сме майстори на това. Айде, падай. Това много странно. Трава? Не, аз съм дори по-добър от Дидо в паркура. Сравнявате се с мене. Видим тая. Ето го дървото. Най-накрая намерихме някакво дърво. Сега ще получим от новия сервер, от който сме получили дърво. Това ще едно от тези дървета ще го сложа в рамка.
изморително. И това ли е края? Не, има още. Добре. Това беше вече края. Ето кой каза да си нахра положението. Добре, сега крафтим тейбъл да крафтнем. Малко пръчки. Малко. Колко малко? 12. То ще стигне. Ние имаме доста. Да не се притесняваме. Сложихме го, сега да си направим един меч. Аз какво правя? Мечите са прави така. Съжалявам, че съвсем обърках. Ето един меч. Една брадва, сега един кирчок и там ви скринем. Сега тези инструменти видяват тук. Всичко крафтинг таблета, както му викам аз. И да отидем да вземем колчето, защото ще ни трябва за факли. Кол ни е полезен и то за факли. Паднаха, тук имаше още кол. Дори и там има кол, така че ще се заситим с кол. Може да дигнем дори няколко левела от този кол. Добре, няма XP обаче. Може сега да си набавим и малко камък за тази печка. Овца! Дразниш ма, овца! Махай се! Няма да ми лъжи по небето. Аз съм опасен. Другия път може да направим чалендж, нали, да не се смеем. Но това ще го измислим по-нататък. Сега си видим, нали, какво ще става. Всяко от този кол продължава, ще се гръмна. Добре, този не продължава, ти продължаваш ли? Ай сега да отберем този кол. Първата нощ мисля, нали, да пренощувам, ето като си направя някаква дупка, да пренощувам тук, в планината, и втората вече, нали, по-нататък ще измисля какво ще правим, когато ще стоим. Крафтинг таблета тук, кирката ми е на изчерпване, вече почти 9 минути записваме. На мястото на оня кой е там, дето му е, нали, беше място, там ще си направя за първата нощ, нали, да пренощувам. Но гадното е, че огладнявам, трябва по-бързо, нали, да отидем там. Колко дори има стак. Не, има и 24 само. Още малко. Това му остат много малко секунди до края. Чайте само да изкопаем този кол. Хора, това ще е за края на клипа. Ако ви е харесало, оставете по един лайк. Абонирайте се за моя канал, ако искате да ме следите почти всеки ден какви клипове ще качвам. И ще се видим, когато се видим. До скоро!